Първа стъпка от маникюра е да свалим материала стария. Свалям с накрайник за левичари с синя маркировка, защото преди това имахме сложен гел. Този гел е на Crystal Professional, млечен. Вижте колко издържа, повече от месец и половина и няма никакви отлепване. Свалям с накрайник на Stylix, който е от маникюрна работилница manicureshop.bg. Между другото, имаме ново зареждане на Stylix, така че има доста нови интересни продукти в сайта, можете да ги разгледате. Това са ногтите вече без гела, вижте как изглеждат здрави, тук ги оформихме и след това използвам гел за изграждане на Crystal Professional, номер 3 мисля, че беше, за да укрепим ногтите и да, ще направим един много нежен маникюр. Всъщност ще оставим този като основен цвят и ще сложим на няколко нокъчета един топ, който е с частици и просто много обичам геловете на Crystal, защото просто правя укрепване с тях и мога да оставя основния цвят, защото те са много плътни и покривни и просто наистина ми заменят гел лаковете. Като цяло вече работя само с течни акригелове или с гелове. Много ми харесва как гела се разпределя много лесно и бързо, дори нямам нужда и да обръщам ръката. Много е хубаво и за изграждане е супер. А ето го е резултата. Харесва ли ви как се получи и как изглеждат маникюра и ногтите?